ПП и ДБ управляват заедно с Пеевски и Борисов и по нищо не се различават от тях. Смятате ли, че се събраха много хора и в центъра на София тази седмица, които да изразят подкрепата си към Благомир Коцев? Да, смятам, че имаше много хора, които излезнаха да протестират спрямо порочния модел на управление и завладяната ни съдебна система. И тези същите хора го правят от идеализъм, но същите тези хора не се замислят това, което в началото коментирахме, че заставайки рамо до рамо с довчерашните партньори на Пеевски и на Борисов, реално те не правят нищо по-различно от това да им дадат втори шанс да управляват отново с Пеевски и Борисов, защото ПП и ДБ управляват заедно с Пеевски и Борисов и по нищо не се различават от тях. Това, което се случва и борбата, която водим ние с Пеевски, не е само на протести. Нашата борба срещу политическия проект, наречен Пеевски, и овладяването на съдебната система е в парламента всекидневно. Ние не управляваме с Пеевски, не променяме конституцията с Пеевски, не му водиме и не му подкрепяме всички безумици, които случваха предишния парламент, когато управляваха с него. Напротив, ние сме категорично против всичко това, което случва в съдебната система и го заставаме с делата си с него, не само на думи.